Ние можем да правим спектакли всякакъв по вид, но в момента приоритета е камерната форма на спектакъл и на концерт. Затова ние започваме така и аз лично в Стара Загора на 29-ти този месец с Джетроспекция в голямата зала на операта. След това Фоби ще се измести, ще се измести на мястото си през есента. Няма да бъде отложено за тази пролет, ще бъде есента. Камерната форма е нещо, което много директори са го избягвали поради ред причини, защото първо може би не е атрактивна, второ, защото когато човек се сблъска с нея, се оказва, че не е толкова лесно, защото с 50 човека хор и 100 човека оркестър и певци една аида може да се направи за отрицателно време или на Буко, примерно. Но камерна опера с 4 оркестранта и с 2 души, които играят на сцената, вземайки цялото внимание на публиката, изведнъж се получава нещо много по-сложно. Но мога да кажа, че Огнян Драганов е един от най-големите привърженици и фенове на камерната форма. И се радвам въобще, че той не само настоява, а направо не знам да дава всичко, за да има камерни спектакли в операта. Двамата срамежливци ще бъде също в Стара Загора заглавия. Неща, които не са правени, хората, които не познават. Всеки знае Травиата и Кармен, но има опери, които човек не е чувал и мога да кажа, че камерната опера и камерните спектакли са, може би, една идея по-интересна, защото дистанцията се скъсява и някак си е доста по-интригуващо, според мен.